Добър ден! Сега ще ви покажа ревюто на един нов фотоапарат Fujifilm Filmpix S2500 HD. Нека ви го покажа. Ето това е кутията му. Вече ми е разопаковано. Имаме диск с ръководство на потребителя, система, имаме ръководство за потребителя на хартия, тук фотоапарат, HDMI и USB, както и 4 батерии в комплекта, но вече съм използвал фотоапарата. Ето, може да видите отдолу, става за Windows 7, Windows Vista, за Mac също тръгва и на XP. Самия фотоапарат, 18 оптичен зум, 12 мегапиксела, зума е от това копче, има пълни ръчни и пълни автоматични настройки. От тук избирате качеството и пикселите на снимката или на видеото, тук може да разглеждате, нека ви го покажа. Ето, от тук може да избирате различни настройки. Този фотоапарат също е уникален за стрит фотографи. Изкарва много добре цвета на оранжевото. Ето, може да фокусираме всичко. Бърз автофокус има. Изкарва също много готино синьото. А може да видите и зума. Ето тук е само оптичен. Вече може и цифров. Но като се добави цифровия зум, се размазва повече снимката. Нека да изключим цифровия зум. Ето, може да видите аз къде съм и кой апартамент снимах. Също нека пробваме да снимем. Ето това. За мен лично прави много добри снимки. Искам да изпробвам най-вече как се кара да шоу. Сега ще пусна макрото. Този фотоапарат лично има две настройки за макро, Close-up Shots и супер макро за по-близко 2 см. Нека, аз нямаме това цвете. Нека снимаме и тревата. Нека снимаме другото.
единствения недостатък на този хибриден фотоапарат е, че е много шумен самия зум при видеото. И след това да пуснем зума. Ето, уверихте се сами.